Здрасти, Кала. Здрасти, Петя. Не знам дали от работата в офиса или от тренировките по фехтовка, страшно много започна да ме боли тук ръката и моля те да я погледнеш, защото не мога да тренирам с тази болка. Най-честа причина за болката и изтръпването в дланната част на ръката е синдрома на карпалния тунел. И въпреки, че оплаквания от подобен тип в тази зона на ръката и пръстите, най-често поставената диагноза е синдром на карпалния тунел, не винаги нашите оплаквания идват от него. Понякога абсолютно същите симптоми на същото място могат да идват от нашата шия при притискане на нервно коренче, от дискова протрузия или от малко вътрешно разместване. Също така може да има притискане на брахиалния сплит в зоната на ключицата, което се нарича торакален обструктивен синдром. Същите оплаквания може да имаме, ако имаме притискане на периферния нерв медианус, някъде в зоната на лакътя, малко по-надолу, и освен това може да имаме и леко притискане на гръбначния мозък в зоната на шията. Разбира се, за да разграничим всичките тези състояния е важна историята на заболяването. Специфично нещо за синдрома на карпалния тунел е, че изтръпването е свързано с активности на китката. Много рядко има изтръпване при покой, т.е. когато не ползваме ръката си. Посетете нашия сайт, секцията за блог, където може да намерите по-дълго видео и цяла научна статия, в която ще обсъдим някои тестове, чрез които може да разберете откъде идва вашето изтръпване в китката и пръстите, а също и болката, и ще ви покажа някои упражнения, техники за самомасаж, кинези тейп и други полезни неща, чрез които ще може да третирате сами вашето състояние. Влезте в нашия сайт, линка може да откриете в биото.